Овен с те, Туместинен, с единствените новини Романес, Анди България по Ньюс 24/7, местниум с Жана Христова. Венко Сабрутев, Каро ППДП, заяви ингаската на Стоягино, тера след винен евентуална измана Старо Лукоил. Товено делиме, дал кендарката кади кен Балтански поток. А местниум, пълна прозрачност на най-состарте дарас. Ако о председателите Рохорахано потоки си амаре комисията, а ме да се соманген, тари комисия Лукоил. То бъл енгоро председатели. Пенгя со Кирил Петков, анго журналистки. Значи ние казахме, че искаме комисия за Турски поток. Те казват, добре, ама тогава искаме комисия за Лукоил. Не знам какво има предвид за комисия за Лукоил, но понеже ние сме винаги за пълна прозрачност, казваме, която искате комисия, ние няма от какво да се страхуваме. И другото, което казахме току-що, Венко Сабрутев, ако председателът на комисията на Турски поток е от нашата коалиция, с други думи, тях не ги е страх от нищо, ние също искаме да кажем, че по каквато тема по Лукоил искат да говорят, им даваме председателът да бъде от тяхната комисия. По този начин, всяка една от групите ще може да засече цялата проверка за информацията, която иска. Второто нещо, което трябва да се каже. В момента, освен всичките тези комисии, имаме 1,2 милиарда, които трябва да усвоим във второто плащане. Този 1,2 милиарда зависи от 4 неща. Тези 4 неща могат да се свършат в следващите 4 седмици, ако решим. Ние призоваваме от един месец. Първото нещо е правилата за антикорупционната комисия. Знам, че Борисов реагира остро. Каза още утре. Съгласен е. Да. Още утре да се вкара в дневния ред. От един месец стоят тези правила в парламента. Днес е деня на опозицията. Да. Днес имахте право днеска, да ги внесете. Днеска вкарахме, защото вкарахме за Турски поток. Така. Значи, той не бил турски. Напротив, Турски поток има според нас потенциал. А има ли време за това? Второто нещо. Закона за защита на лицата, които подават сигнали. Знам, че от ГЕРБ се притесняват по този закон. Нека го приемеме бързо, защото 1,2 милиарда са много пари. Няма как да искаш да увеличаваш пенсиите, когато спираш 1,2 милиарда да влезат от Европа. Третото нещо. Закона за личния фалит. Там има едно лоби на частните съдебни изпълнители, които спират ГЕРБ да го подкрепят. Трябва да преодолеят този натиск и да го вкараме този закон също да бъде решен. И четвъртото нещо е пътната карта за енергетиката. Тези 4 неща, ако бъдат изпълнени в следващите 4 седмици, България ще получи 1,2 милиарда лева. Тогава вече може да говорим за повишаване на пенсиите не за един път, а постоянно и да говорим за бюджета, че ще бъде изпълнен. Всичко друго е замазване на проблема и не е готовно. Защо от един месец тези правила не са приятели? Това е големия въпрос. Защо до сега не бяха приятели? Ние сме го вкарали от един месец. Тези правила са приятели, са вкарани от продължаване на промяната на Демократична България в парламента от един месец. Срещате ли се с Делян Пеевски, господин Петков, вчера? Каква трябва да бъде формулата на следващата власт? Не сте се срещал с Делян Пеевски. А той защо каза, че се срещал? Господин Петков и Бойко Борисов преди малко, колко общи законопроекти имате помежду си? Знаете ли вече как трябва да изглежда следващата формула след изборите? Първото нещо, което трябва да направим е да бъдем честни към избирателите. Това е първата точка. Ние сме много честни към нашите избиратели. Казваме, ние сме в коалиция. Ние сме в... Не, извинете. В момента сме в коалиция. Честни, Европа не дава пари за пенсии. Не ме прекъсвайте. Чаквайте. Не се прекъсва така. Така. Първо трябва да сме честни към избирателите. Ние казваме честно, че ние сме в явна коалиция с Демократична България. Окръжно сърс, Андосливен Садино, Дешопан Бреша, Телишино Свобода, Ромесковато Монаргаска Чест, Собтинел Институция. О случай си от окова Бреш, о сърс призна Вингяс е Ромеска си виновно дал кестикай на 27 април 2023 година, Андо Гавгорно Александрово, о Мишно Монаргяс, о Сарандо Брешенгеро Чест Сириаса. Ох, това Деш Брешенгоро Ромс не задържиме, с постоянна мярка, задържиме под стража на 1 май окова Бреш, жико престъпление Ресопес, те споринено бил Рома. Оподсъдимо трябва те стъпино по наказание ки първоначално строго режими. И при сера си обжалвиме, те протестиринен анго апелативно съдос анго Бургас. Дешопанш девно сроки тари дата таро поставя на лаке, посочинен таро съдос.
Тумеолен с Нюз 24/7. Ако хареш на Тумеге, да вказва ке раз Тумеге. Подкрепи на рамен, като посреди на рамен до Инстаграм, Фейсбук и тайко ТикТок. Тайте абонирен на Тумен, ама рей канале стан до Ютуб.